В какъв имот предпочиташ да живееш? В апартамент или къща? Или ти взимаш решението или жената? Тук свърши разговор. Да, разговора, да. Но все пак, да, наистина, какъв апартамент предпочиташ? Не, Апартамент предпочитам- или къща? Предпочитам къща, заради двора и простора и спокойствие и липса на комши зад стената. Ама, сега ще ми се наложи да живея в апартамент. Какъв Защото стил? шефката взе такова решение, аз къде ще ходя? С шефката, да. Добре, а какъв стил ти подхожда най-много? Луксозен, по-изчистен, по-модерен? Как виждаш идеалният дом за тебе? Тук сме много различни с жена ми. Тя го иска тежък, подреден, не много натрупан, обаче много пинищийски направен, докато аз съм по-семпъл. Примерно тавана бих избрал да ми е на бетон, лакиран. По-семпъл, по-индустриален, просторен. Докато тя е класик, тя е... Имам чувство, че душата е на кралица от 18 век. И аз като някъде ще бъда придворен там.